Здравейте всички, това е първото тегляне на гивоевете, които ще направят днес. То няма да бъде само един гивоев, защото няма да бъде само на една игра. Така че да, първоначално казах, че бъде само Trackmania 2, обаче ви излъгах. Ще раздам и Dead Island Epidemic и 4 Gun Monkey-та. Другите игри ще ги оставим, тези Blast'а ми и Enclave ще ги оставим за друг гивоев по-натам. В който още няма да можете да се включите, по-натам ще ви обясна, ще направим клип, предполагам пак ще бъде по същия начин, защото сега беше много добре, благодаря на всички, които се включиха, дигнах левел и така нататък. И сега съм добавил доста от вас, които са ми пратили реквест, тези, които не са ми приятели, да знаете, че все още нямам достатъчно слотове. Така че да, Trackmania, Dead Island Epidemic и 4 копия на Gun Monkey. Общо 6 победителя ще има в този giveaway. Тези, които са дали, този пич, който е дал Dead Island, няма как да вземе Dead Island, само знаете. Тези, които са дали Gun Monkeys, няма как да вземат Gun Monkeys. Точно това е идеята. Тези, които са дали картички, могат абсолютно всичко да вземат. И точно това е, нали, добрата страна на това, ако дадете картички. Това, ако дадете игра, получавате максимум респект от мен. И също така от сега нататък, който дава някаква игра за giveaway-ване, ще получава някакви неща от мен в Steam. Сега няма казвам какви. Можете да се досетите, че вероятно ще бъдат айтеми за CS или нещо такова, които айтеми, знаете, също мога ги продадете и да се възползвате по някакъв начин от тях или да ги трейдвате. Но ще дам или такива неща, или бустер пакове с карти, rare бекграунди ще раздавам, още взето такива неща, които не са, нали, чак толкова лесни за намиране. Не, бустер пакове също са лесни за намиране, обаче предполагам, че с малко по-скъпите карти, могат да ти се паднат фойл карти, така че да. Който даде игра за giveaway, още сега можете да давате игри за giveaway, да ми пишете в Steam на самата оферта, тази игра е за giveaway. Аз просто ще ви запиша, че сте дали игра за giveaway, просто това ще ви дам нещо от мен, все още не знам какво, но най-вече получавате безплатен презерватив Durex от мен, който можете да използвате с който си поискате. Ето, чак си прав. Та сега сериозно ви обясна това всички хора, които са записали, които са дали нещо за giveaway. Тук числото, което не е в скоби, е колко карти е дал всеки един човек. Числото в скоби са числата още на всичките карти. Тоест, примерно, ако изтегля 15, да речем, и возелето, неговите числа са от 1 до 6, от 2 до 16, значи той пече. Примерно, ако от 135, ако изтегля 135, примерно го взима прото. Това е неговото число. Но то пише са от 136 до 138 и така. Това, в скобките са числата. Значи трябва да изтеглим едно число от 1 до 228. 6 пъти. Защото ще раздам 6 игри. Тези, които са нали, дали Gun Monkeys, няма как да вземат Gun Monkeys. Само това искам да знаете. Така че всичко ще бъде честно. Общо взето някой дава игра за giveaway, а печели друга игра, ако печели. Ако не, нали... Сванате ми идеята, предполагам. Да видим сега кой ще спечели. Първото раздаване, което ще бъде на играта Dead Island Epidemic. Така, този пише, обаче сега не мога да му отговоря. Та, от едно до колко беше? До 228. И кой ще бъде късметлията, който ще вземе Dead Island Epidemic. Като виждате в random.org. 64-ти номер, един кой е 64-ти. Това е Y2J Jerichoholic 9, който сега ще му напиша, че е спечелил от страничка Epidemic. И сега ще ви покажа как ще ви ги пращам игрите по Steam, според мен ще бъде най-лесно. Търся го човека в Steam, да видя дали го имам. Затова не си сменяте никнеймовете, ето го, аз го имам в приятели този пич. Щом го имам в приятели, няма да му пращам трейд-офър. Ако ви нямам в приятели, ще ви дам трейд-офър с играта, която да приемете. Ако ви имам, нали, в приятели, от този пич има доста игри. Ще ви гифна последния начин играта, сега ще ви покажа. Вие директно като си влезете в Steam ще получите. Да, сега само с този пич ще ви покажа как ги спрашвам, по-ще ги спратим на другите. Ако искате може и на клипа, няма никакво значение. Send gift. Виждате, че случайно съм го избрал с random.org. Това не е някакъв мой приятел, ако се чуете. То пич още не го познам всъщност. Не сериозно не го познам, не се ебавам. И както виждате, има доста... Сигурно и вашия никнейм, не някак сигурно, ако участвате в giveaway, вашия никнейм го има записан там. Само че не мога да намеря къде е Y2J. Той вече има Dead Island Epidemic, обаче е спечелил, така че трябва да му го изпратя с трейд офър. Повтарям, той не е дал Dead Island Epidemic за giveaway, той просто участва в giveaway.
Така че трябва да му го дам. Как ще му го дам? Ето по този начин. Значи мога да даде на някой негов приятел. Или на който поиска, може за себе си го запази. Това си е лично негов избор, аз правя giveaway. Така че пича си избира на кой какво да даде. Ето, давам му гифт. И този пич е готов. А, не може. Стима пак се преева. Добре, после ще му го изпратя, само си запиши, че е за Dead Island Epidemic. Е така. Трябва да си ресна Steam-а. Уоу. Ще го ресна после. И сега ще изтеглим и следващия участник. От 1 на 228 теглим отново, случайен номер, Generate и бам, 224. Който е... Wikilitex. Wikilitex ми е дал Gun Monkeys, аз не казах всъщност на какво ще бъде това, но предполагам, че него ще му дам тракманията на него. Защото той ми е дал Gun Monkeys, така че няма какво друго да му дам на този пич. Аз ще го запиши, после ще му дам след клипа направо, къде е... Ето, Wikilitex. Тракмания. То... Сът теглим още един човек. И... Бам! 107 е третия човек, който печели. 107 е White Nigga Bulgarian, който взима Gun Monkeys. Друго не остана за сега, но значи... 1, 2, 3... 3 за сега остават още 3 Gun Monkeys, които да раздам. Един кой ще вземе втория Gun Monkeys. Бам! 119 е... Simo Plays, Fatal-а. Той взима отново и той Gun Monkeys. Сега още две копия на Gun Monkeys останаха. Значи да видим кой ще вземе предпоследния giveaway. Той е 21-ви номер. 21-ви номер е Maro, той от 17 до 22-ри. Той е печели Gun Monkeys. Той е третия човек, който ми е дал. Браво на него. Заслужено си получава Gun Monkeys. И сега видим последния човек, който ще вземе Gun Monkeys за този giveaway, последната игра за този giveaway. Хууу! Ай. 11-ти номер. 11-ти номер е Иво Зелето, който е вторият човек, който се включи в giveaway. Ева му правя на пича. Така, ето ги печелившите. Иво Зелето, Maro, N, или така, ако се изговаря, White to Jericho Holic 9. White Nigga Bulgarian, Simo Plays Fatal и Wikilitex. Wikilitex. Браво е Litex. И да, това са печелившите. Ще ми спрата сега играта. Ако имате някакви въпроси за giveaway или някакви идеи, пишете отдолу. В коментарите ще ви отговоря. Следващия giveaway още не знам кога ще, защото ще се места в София тая или другата седмица. И не знам дали компютъра веднага ще го преместя с мен и затова просто не искам сега да бързаме с giveaway, но ще има giveaway-ове. За сега е сигурно, че има giveaway на Enclave и на Blastam. Пък на други игри ще видим, ако някой е доброволец, нали, да даде игра за giveaway, с удоволствие ще раздам пич, ще запиша, ще кажа кой ми е дал. Ето хората, които са ми дали за този giveaway игри. Това са Дибалака 2002, Мистер Мечка, Девилчо БГ, Хъски, Галката и... Чакай, и Wikilitex, който ми е дал Gun Monkeys, обаче пече и Тракмайя, точно така. Та това са хората, които са дали игри за този giveaway. Ако някой от вас има някаква игра, която не му трябва или иска просто да даде игра за giveaway, два. И него го включвам в giveaway, мой друга игра да вземе. Първото, което е, второто, което е, ще му дам някакви айтеми от Steam-а ми. Плюс това ще получи шаутаут в клипа, така че предполагам и ви имате някакъв келепир от това. Както виждате, игрите, които ми ги дават, аз ги раздавам, не си ги използвам за себе си, не ги си ги активирам в акаунта, така че всички игри, които ми дават, аз просто ги раздавам, пичове. Те са за вас. Така че няма какво да мислите, че се правя на педерас и че ми давате някакви игри, аз си ги активирам за мен. Абсолютно всичко, което ми давате, е за вас, за феновете. Както виждате. CS им жалки айтем. Окей. Okay. Това са още картички, които не съм ги крафнал, обаче ги крафна. Мерси много на всичките хора, които са включили в giveaway-а.
Следващия giveaway ще видим кога ще е. Задължително сега на Enclave и на Blastam. Ако трябва да взема и аз някоя игра и нея ще раздам. И ако някой от вас също се включи и даде някаква игра. Trade offer ми дайте, ако искате. Показвал съм в минали giveaway как си дава trade offer. Дори да ме нямате в приятели, давате ми trade offer, давате там каквото искате да раздам. Пишете нали съобщение отстрани на самия trade offer, че това е за раздаване. Раздавам го и готово. И това е. Това е всичко от мен, надявам се да сте доволни този giveaway. Както видяхте, 6 човека спечелиха от 30 и нещо. Все пак нямаше много участници, всеки имаше горе-долу равен шанс да спечели. И като цяло в такива giveaway, ем повече хора печелят, ем всеки участник има по-голям шанс да спечели, което според мен е много важно. Нали? Това е идеята на giveaway, не примерно да има 300 човека, които просто са написали коментар или нещо такова и да раздам само една игра на един човек от 300. И после всички да спорят в коментарите, че някой спамнал, не съм ги преборил правилно нещо такова. Тук на отпада всичко си както си трябва. В Steam, ако някой не вярва, ще му дам всичките, ще му дам хронологията с трейдването, ако иска да види. Просто всичко си е точно, всеки от вас, който дава, ето записал съм ви. Ако сте си сменили никнейма случайно, пак предполагам трябва ви намера. Просто не си ги смените по време на giveaway-овете, никнеймовете. А я ще ви запомна по аватар, така или иначе, ако сте ми в приятели, няма как да ви забравя, просто ще сте дали нещо. Така че да, това е от този giveaway. В събота очаквайте клипче, аз вече съм го направил и съм го качил, то ще се качи в събота. Тези от вас, които са забелязали, ще ви кажа, клиповете се качват всяка събота в 10 часа сутринта. Така че всяка сутрин в 10 часа ставате и гледате клиповете. Или клипа. Клипа няма да казвам на какво е, само ще кажа, че е на една игра, която е безплатна. Така че предполагам, вие ще може да пробвате и сигурно ще ви хареса. На мен горе-долу ми хареса играта. Като цяло няма да казвам повече, вие ще го гледате в събота, като излезе на клипа. Някакви бонус клипове ще видим. Измислил съм някои неща, в Turbo Gaming ще кача скоро клип. Така че да, това е. Печелившите да пишат коментар отдолу, ако съм им дал играта. Ако не съм им дал играта, да пишат коментар отдолу и ще им я дам. Защото, не, аз още сега спра клипа ще им раздам на всички. Така че няма да се притеснявате, всичко си получи, всичко е точно при мен. Така че да, това е. Айде, чао и да го духте. Не, бам се. Някой да ви духа на вас. Ама много да ви духа, чухте го. Ма не прекалено много, че го пречурите, е така, готино. Чухте ли? Айде, чао.